И какво става, хора, и добре дошли в днескашното видео на FC Mobile. Днеска ще отваряме Division Rivals наградите. Да видим какво ще ми се падне. Да, ако искате още такива видеа, лайк и subscribe. Видях, че повече от 96% не са се абонирали за канала, тъй че не знам какво правите. Гледате видеята, пък не се абонирате. Защо така? Нека видим наградите, какво ще ми се падне, по принцип. На Versus Attack стигнах World Class 2. Успях да стигна на Head to Head World Legendary 2 и на Major Mod Pro 3. Не съм го играл много. Изиграл съм 5 мача. Не видим какво ще ми се падне. Дала е нещо интересно. Това какво е? Сега. Това е от да. Versus Attack. Това е от Head to Head. 4 competitive points, Белингам, Папин, да, някакви безинтересни. Тук няма смисъл да гледаме. Така хора, тук съм. Тук има Ван Нистелрой за 79 стотинки. 50 points, не знам. Мога да го взема. Доста яко изглежда лобито. Я видим тук в Activate. Лукако. Имам Лукако. Безплатен Лукако. Кой го така? Но стар пас има. Има Джинуали, бе. Май ще се окупя този пас. Много разбира Джинуа. Това Джинуа изглежда много добра. И че имам видя карта. 115, 5, 120 шутинг, 99 пасинг, 5-5. Мале. Той е машина, бе. Той ще кърчи, бе. Бъде така видим в екстенджовете. Някакъв нов евент ли, бе? Каквото е? И да, че да видя. Да, той е някакъв нов евент. Pitch Beasts. Каквото е музикалното. Някакво странно. Има безплатен Белингам. Взима си го е. Не, че го използвам, ама. Имам трейдабъл. Безпира се. Тук трябва да играят тренировки. Тук е безплатен играч. 100 диама. Галерията да видим. Мале! Зидан 107 за 1500 точки. Не знам. Няма мога да взема със сигурност. Той е pay to win игра, много ясно. Pay to win игричка. Тук имаме от клана. Я видим от клана. Да. Какво ще се падне? Англия. Ясно крило Ноери. Разбира се. Ево. Видим тук квестите. Няма интересни пакети. Но нямам дирмчета. Както винаги. 104, 107 за 11 лева. Той не знам, той май са оферта. Той май оферта. За 2 лева 107. МЛС. Плеер. Не са падна мисля. Тук са ги сменили, бе. Доджи, Гьотце, Мактомини. Добре. Тук имам безплатни неща, забравих, че имам безплатни неща. Да отварям. Тук имам много мащерановци да отваряме. Имам 5 мащерановци. Това е окей. Така хора, тук съм извинява сега по смърчението. Тук имам безплатни играчи.
Оп, още два мъщерановци имам. Аз имам много мъщерановци, трябва да реши кой да апгрейдна. By the way. Оп, така 100 безплатни играчи, нека да почнем от... Ето, ще е най-сап. Локаут, няма да има локаут, да, разбира се. Как пък ще има локаут за мене? За мен е локаут. И тук няма има локаут, да. Сакайки са тия японци, китайци. Не знам, да видим. 100 до 107. Да разбираш, че има локаут. Какво? Джордж Бест? Не бе, каквото от Юнайтед. Еванс. What? Не знаеш, че от тази държава. Така, тук имам много интересен пакет за такива точки. 103 до 107. Обаче untradeable. Има и 100 до 104, ма. Че няма съм много скъпи. 400 милиона. Ма това няма да се падне. 10. Чай да си взема така джемчета. Бам, бам, бам. Да се отворя тук един пакет за 3К джема. После включим към това. 102 до 107. Да видим нещо интересно. Хора, извинявам се, че подсмърчам. Да видим нещо интересно, плиз. Зидан, нещо. Аржентина, Меси, нещо, дай. 104, Армани. Армани, добре. Арманчо. Армани. Така нещо интересно, не. Така, хора, да видим. Да видим. 103 до 107. Дали са па нещо интересно. Искаме Неста, Пирло, Шмайхел, Зидан. Кой друг? Май само тия 4-мата. Йодегард. Ай, нещо използваем. Плиз. Плиз, Франция. Франция. Англия. Кам. Тотнам. 105 Мадисън. Обаче им трябва. Не съм 105 на ката. Тъпо. Още нещо няма ли е? Няма такъв екченджовете. Бе. Ева, точно не ми да го отворя. Да, споко. 30 милиона бяга така. Как ще дам 30 милиона за някакъв такъв 99. Я видим в екстра тайма. Нещо интересно. Някакъв нов пик. Трябва да има, нали? Няма нов пик. Няма нов пик. Я видим дали мога такова екстра тайм точки. Набавям ги тия Сакай, Сукан сам. Измишлоци. Иванс. В смысле, що са от Англия? Не оттам от... Где знам как се казва, ще държа. От Джордж без държавата. Да видим. Нещо интересно от пакета от пика за 10 000 точки. Бам. Нещо интересно. Аз знам, че няма да е нищо, ама нещо интересно, плиз. Донарума. Донарума 102. Той е трейдабъл. Той даже е трейдабъл. Колко ще струва? Колко ще струва Донарума, бе? О, тук имам 7600 джема и лиг толка, не аз забравих. 67 милиона струва Донарума. Добре, добре. Той не се продава, ще измисли някакъв начин.
Охо, имам 8000, ма. Какво това е? О, тия вече са. За 2 кайфет си вече са локаутове. Че да видиш. Ще отворя колко такива мога отворя. 3 такива ще отворя. Плиз, нещо интересно. Нещо интересно. Зидан. Франция. Гана. Нападател. Хац. Това е. Искаме Дания. Такова. Италия. Или Франция. Плиз. Италия. Франция нещо. Англия. Барс. Не. Брайтън. Милнер. Добре. Аре бе. Франция, Италия искам. Италяно. Испания. Роу. Това е смешно ти не. Какво е? Виж, това измисли няма. Сега тук нямам да отворя. Има. Вече обаче да вземем так за лик толка, не? Нямам 30. 101 до 107. То няма се прави нищо. Няма се прави нищо, ма за контент, ай. Марадона, ай. Ей ти окам просто. Тия ли бе? Атлетико, Ленорман. Споко. Да отворя ли? 199 до 103. Тия са някакви ефтини, бе. Да, 80 милиона. Пак го отварям. Евро се го отварям. Еступинян. 180 милиона Еступинян. Добре. Това го очаквах. Това не съм го очаквал. 130 Еступинян. Мале, той в момента малко спася видеото. Не съм го очаквал, бе. Добре. Това е Стопинян, няма да се продава. И се пробвам да го продам до нормата. Няма да се продаде. Гледайте колко мащеравци имам. Имам 4, 7, 8, 9, 10. Имам 19 мащеравци. Мога да макса един играч. Добре. Лигата е нещо интересно, няма. Освен да цъкам Division Rivals, или? То ме е върнал в Legendary 3, разбира се. Division Rivals, нека го видим. Нека видим дали ще ги пръскам или ще го пръскат мене. Той има стабилен отбор, ли? 110, так, той 111 overall маймай. Или 110. Стабилен опонент. 111 overall, да. Има Вандерсар. Най-добрият вратар. На вратата си има. Лошо. Само вече да е Шмайхел, да, ама съмнявам се. Дембеле. Брайс Мендес. Дембеле. Вейк шот на Дембеле. Пас към Мирослав Козе. Изстрел на Наката. И това е гол. Гол на Наката. Не събрах да му такова. Респект. Няма фал. Добре. Найс.
Дембеле. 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 Не можа да вкара Дембелето. То има добър отбор, ама не е толкова отбор. Се обърне, брат, аз много добре го знам. Ма пак став не е тук. Браво е Замбротич. Не бе, какъв то пазва, аз не исках на него е. Рафаляо. Кимих, дали ще може да го спре? Няма. Браво на Кимих, бе. Браво на Кимих, бе. Страхотен пас мета към Кварашхелия. Кварашхелия не можа. Ей, каква хубава косачка ми направи. Бяло. Браво за Замброта, бе. Браво за Замброта. Но пак остава в него топката. Браво, Ван Дайк. Дембеле. Пас към Мирослав Козе. Мирослав Козе. Кварашхелия. Квича. Пас към Козе. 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 Козе! Наката. Нака, какво правеше? Какво правеше, Бойка? Какво правеше, моето момче? Що не стреляше? О, не. Няма. Козена почти празна врата някакво. Ами той има козе обаче. Той има козе, има по-апгрейд от мене. Много тъпа атака ми направи. Моя грешка. И да, то разбира се, че е било в последната минута 45 на първото време. Разбира се пък. Как ли пък не? Дембеле. Брейс Мендес. Кимих. Към Дембеле. Дембеле към Ван Дайк. Парехо. Към Кварашхелия. Козе, какво е това обадяне като дърводелец? Много ма нерви Козе вече. Обадя се с едно... някакъв тираджия, бе. Дали ще има центриране. Браво на Ван Дайк. Изкара. Браво на Ван Дайк. Дембеле. Дембелето. Дембелеците. Аре, подай бе, Дембеле. Бам към Козе. Не можа. Иска да стрелям от такъв ъгъл, ама. Дяло. Тома дяло. О, лошо. Браво на Тюран, бе. Кварашхелия. Козе. Кварашхелия. Козе и Мирослав. Какъв е то паз, бе? Много са геря, хора. Какви неадекватни пасове им дава. Какви неадекватни пасове, бе. Рафаел Ляо. Лошо! Козе в 89-та минута, разбира се. Той вкарва в 45-та и 89-та, разбира се. Скрипта. Как това вкара, бе? Какво прави Майгинян? Не мога да разбера. И ме би първия мач 2-1, ама в началото на сезона не е много важно. По принцип. Не е толкова важно. Дай да виждам. Дали ще започва с стрика. С загуба или с победа. Но сега имаме една загуба, което е лошо. Не е много добре.
110 Рал, то Фернандо Торес, Тадич. Добре. Стабилен отбор има. Не знам. Какво прави Кими горе? То счупения финт. Няма го нърфнат. Счупения финт, браво на Маднян. Той буквално иска едно копче. Не, и това е гол от корнер, нали? Разбира се. Няма лошо. За ко? Да вкарва някакви хубави голове от корнерче. Не, че той се едно, ама скрипта го бута. Сега да не почне от този сезон и мене да има такова скрипта, че Кимих, браво на Кимих, железен, Дембеле, Козе, той Кварашхеля, Свинт, Кварашхеля се обръща, мале, как мина през тях. Парехо ще центрира, не трябваше да центрирам, защо центрирах? Грешка в мене. С протка някакво пасва, ама негова топка. Но разбираш, че е негова. Що пък да е моя? Лошо. Добре, браво Тюрам. Дембеле. Дембелето много добре пази. Козето. Ни това вече е Козе. Лато бърка се. Козе. Аре бе, защо не подава бе? Какво ти уваняне бе? Чираджия. Браво Тюрам. Това финт не минава винаги моето момче. Наката. Каква беше тази дъгичка? И аз съм мога вика. Извинявам се. И сега ще ми вкарат последната секунда на първото по време, нали? Нали? Дай му голове, направо. Дай му голове. О, за сега не е много добре матча. Не знам. Що толкова зле игра отбора ме. Козе се уваря като тираджия буквално. Нищо лошо към тираджите, ама който уваряме. Кварашхеля. Какъв беше този стрел, бе? Аз как да натисна шут, какъв беше този стрел, бе? Аз даже не съм как го отправя. Даже и аз се очудвам. Какъв беше този стрел? Браво на Брейс Мендес. На карта към Осман Дембеле. Фернандо Хиеро. Неизменно е моя. Брейс Мендес. Бам. Наката. Тъпо. Много тъпо му отнеха на Наката топката. Ето. Центриране и това може би ще го... Не. Добре. Добре, че Хамшик е неточен. Хора, чихнах, зато изправих видеото. Дембеле! Отново кихнах и... Козе! Не. Козе! Мирослав Козе! Мирослав Козе с финт! Вратаря му изваря. Пак съм така. Лошо. Центриране не успял. Козе. Да видим последна атака. Козе. Наката, какво беше това? После каза, че го бута. Скрипта. Че тъпото. Почнах да кихам и...
И да, хора, ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате и да лайкнете видеото. До следващото видео. Чао, чао!